Предмет на днешното видео е тази блуза от сайта Филати. Централната фигура е от 7 клетки на фона на рае от 16 реда, двойна жартиерна плетка. Плетят се 2 лицеви реда и 2 опакови. В основата на клетките са бримки с разменени места, при което едната е удължена. Ще започна с подробно обяснение за начина, по който се правят, за да не утежнявам с много думи хода на плетене. Размяна на местата на бримките с наклон вдясно. Подхващаме двете бримки като лицеви в дясната кука, намятаме и изваждаме бримка, но не като да ги сплитаме заедно, а между тях по средата. Така първата бримка се изплете, а втората се свали и се премести отдясно. Показвам го отново. Размяна местата на бримките с наклон вляво. Изплитаме втората, сваляме първата. Изплитаме втората, сваляме първата. Първи ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и плетем 8 опакови. Следват 2 бримки, които разменят местата с наклон дясно. След това следващите 2 с наклон вляво, отново с наклон дясно и отново с наклон вляво. На първия ред направихме 4 размени. Следват 8 опакови бримки до края на реда. Втори ред от опаковата страна, 8 лицеви, стигаме до разменените бримки. Дългите продължаваме да сваляме, а средните изплитаме опаково. Една свалена, 2 опакови, 2 свалени, 2 опакови и една свалена, след което 8 лицеви. Трети ред от лицевата страна. Всички бримки плетем лицево. Четвърти ред от опаковата страна. Всички бримки плетем опаково. Пети ред от лицевата страна. Плетем 6 опакови, след което 2 с наклон в дясно, 2 с наклон вляво, 2 с наклон дясно, 2 вляво, 2 вдясно и 2 вляво. 6 опакови. 6 ред от опаковата страна. Тук плетем 6 лицеви, след което една свалена, конецът е отпред, 2 опакови, 2 свалени, конецът е отпред, 2 опакови
2 свалени, 2 опакови, 1 свалена. И следват 6 лицеви. 7 ред от лицевата страна, всички бримки плетем лицево. 8 ред от опаковата страна, всички бримки от началото до края на реда опаково. 9 ред от лицевата страна, 6 опакови, следващите 2 бримки размяна на местата с наклон вляво, след това вдясно, след това вляво, след това вдясно, след това вляво, и вдясно. Следват 6 опакови. 10 ред от опаковата страна. Тук имаме 7 лицеви. След което 2 свалени. 2 опаково, 2 свалени, 2 опаково, 2 свалени. Следват 7 лицеви бримки. 11 ред от лицевата страна. Всички бримки плетем лицево до края на реда. 12 ред от опаковата страна. Всички бримки плетем опаково. 13 ред от лицевата страна. Тук плетем 8 опакови. След което размяна в ляво, размяна в дясно, размяна в ляво, размяна в дясно и още 8 опакови. 14 ред от опаковата страна. 9 лицеви, след което 2 свалени, конеците отпред, 2 лицеви, 2 свалени, след което 9 лицеви. Петнайсти ред от лицевата страна, всички 16 ред от опаковата страна, всички бримки плетем. В заключение, използвайте тази фигура на фона на двойна жардерна плетка или на краищата на шал, или като централна при плетене на шапка, или равномерно разположена на дрехи, като на блузата от сайта на Филати. Има приложение и в домашния текстил. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!